Когато говорим за Дивия Запад, неизбежно асоциираме една карабина с него и това е Lever Action. Карабината, която спечелила много битки. Здравейте, вие сте с Български ловец. Аз съм Робърт Атанасов. Днешното предаване е благодарение на VIP оръжейни комплекси, които любезно ни предоставиха този Мерлин, оръжие в 4570. Традициите не са това, което бяха преди. Виждаме, че новата генерация Lever Action и вече приличат повече на тактическо оръжие, отколкото класическия Lever Action с дървени приклади. Виждаме скелетон или скелетов приклад, хендгард, който е с позиции за M-LOK системи. Въобще оръжието е така добре подготвено тактически. Отгоре имаме пикатини релса, върху която виждате колко приятно стои една оптика, която ни позволява да постигнем изключителна прецизност с това оръжие. И този боеприпас, който макар и вече на повече от 150 години е любимото оръжие на професионалните ловци, които придружават хора в Аляска и ловуват мечки и гризли. 4570 е съответно 458 калибър. Началната скорост на този проектил е 560-570 метра в секунда. Изстрелва 125 грейнов куршум. Същото оръжие може да се ползва и с много по-тежки куршуми, 410, дори 450 грейна. Преценил съм, че този 325 грейнов куршум ни дава достатъчно надмощие сред най-тежките животни на планетата. Той излита с висока начална скорост и може да повали и най-големите мечки, гризли, лосове и други северноамерикански и европейски животни като бизон. 4570 е един стар боеприпас, нищо общо с съвременните бутилкообразни форми, но той е доказал своето присъствие до такава степен, че и днес не може да бъде изхвърлено в употреба и да бъде заменен с нещо по-добро. Три изстрела, 5 попадения. Сина ми си поръча това оръжие и меко казвам, аз чудих защо ли, но след като го тествахме, видях отличната групираност на стрелбата и бързината, с която може да се презарежда. Бях впечатлен и да ви кажа честно, наистина одобрявам тази покупка. Към финала на нашото ревю искам да благодаря на стрелбищен комплекс Побит камък, където ние тестваме нашите оръжия.